아까 내려볼 것도 못하나 걸리면 죽고 세워라네. 어떻게 애도 끼면 쳤다? 나 걸리봐! Искам да насока с тука. А? Искам е тука, точно на средата да се пиш. Как съм на фризърча? Как си на фризърча, Ру? Ако на мене правиш така... Сима! Си! Ето го, връща се. Да? Връща се. Я съм много взача. Така да ти оставя, Мауро, не искаш? Е, така си много добре, Руменчо. Аба, дай! Сакат галим, бе, спокойно. Коя е капка? От малата, бе, как да не знам. От малата. Ага, и, шо? Не мръде, бе, Румене. И у нас тебе. За лесно, за се. За колко? За лев 50. Какво за лев 50? Себе. Ти пробал ли си там? Пробал ли си там? Как? Да. Не бал ли си? Я бе. И същата? Капка. Ага. Не? Защо? Аз си ябе само пичета. Ебе само пичета с... Яки. Руси. Руси, а черни? А? От чека това дигнеме. Абе. Е така. Е. Що е? Само руси ли? А и черни и бели. А не. И черни и бели. Ооо. Сега малко бе, стига си мърдал, бе. Котката, я бе. Леле, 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 пълни, пълни. Аре, гумене. А? Кът кой си са? Кът кой си, бе? Абе. Това е котката. Ама като кой си? Като е? Са шужук. Е, ама знаеш къде съм го служил? А кап 13-12 сигурно знакова хикър, текнал един сигурно остатък. И кажеш усичко на кой, какво каза, кажеш. На курму на сега с нагалим прическата. Кой му каже нещо? Кажи го тога, Галин. Той малко е педарас, ама нищо, не? Как ти ги го... Кутата, педарас, не, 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 не. Окей, ги е бе. Паркирай там, бе, кучка! Чекай, бе, Румене. Е, да покажем на кумбата прическата, новата. Много яка прическа, е. Ма ние му напихме, лайф. Ме, аз да те карам Михи на баня. Стой. Тук е фризьорски салон. Да ставаме так и го... Какво, ако го изчистиме да не е мръсен? А? Готово. На то го гледате. Не се е пострижал. Сай не укри да почнем. Сай седам, сай седам. Ай, по-бържи ти. Искам да го стеш само с една чертичка. Мусили да бе, рабен.